Ученик от 11-ти клас ще държи публична реч на английски език в столицата на Великобритания. Ето как 18-годишният младеж владее риториката на езика на Шекспир. Какво е общото между английската кралица и 11-класник от немската гимназия в София? Who has seen the Beauty and the Beast movie? Who has seen the new Beauty and the Beast movie? Езикът. Впечатляващия британски английски свързва Николай Маринов с кралица Елизабет II. Под личната егида на английския монарх всяка година 40 000 младежи от близо 50 държави се състезават в конкурси по публична реч. Николай е победителя в българския конкурс и след 48 часа ще стъпи на английска земя, за да говори по темата «Мирът не означава липса на война». Човешката раса трябва да се обедини заедно, да не се борим за територии, пари и прочее, и да работим заедно, за да направим нещо общо, да направим нещо по-голямо. Преди да тръгне към добрата стара Англия, Николай трябва да шлифова речта си със своя ментор. Това, с което той ни грабна, че иновативност, странен ъгъл, чувство за хумора, ако щете. If you want a fire, just tell me, I'll give you one. Николай има още един нестандартен начин да упражнява своя английски. Дори в парка, само с един лаптоп и слушалки, той може да се отдаде на любимото си хоби – компютърна симулация на управление на полети. За BTV новините, Теодора Енчева. Какво липсва в говоренето на нашите политици и лесно ли е да превключваш от английски на немски и след това на български? Целият разказ на 11-класника Николай Маринов гледайте в предаването тази неделя.